помага, батка. Снимайте, добре, снимай, не пипай. Всеки снима, никой не помага. Значи, знаеш ли какво? Трябва да му въртиш гумата. Мамка му, стай си каската, иначе да му извадим мотора. Има ли нужда от помощ? Къде? Между колите ли го е закрещил? Не. Неки няма нов път, не мога да биеш. Това ти е пътеката, тука.